Здравейте, Evilcraftери! И това днес е кандидатура за Evilcraft. Така. Ето тук има малко редстоун, има малко билдване в самия клип, в самото това, което съм направил. Искам да кажа, че ще покажа само вътрешния, само външния и на тази къща, само външния и вътрешния дизайн ще покажа само на тази къща. Само вътрешния ще покажа на тази къща. Защото другите не съм ги обзавял. What the... и дано да се види на клипа пак това, което аз видях. Ето го вътрешния, после ще покажа и външния. Искам да кажа, че не съм с купен акаунт, играя Майнкрафт от 2 години. Играя Майнкрафт от 2 години и... Играя Майнкрафт от 2 години... На 12 съм. На 12 съм, това да не е проблем. Защото няма значение колко са голям, все пак, колко са възрастен, ти може да си на 12, пък да разбираш за някои неща повече от 60 годишен дядо. Пример. Това е външният дизайн. Много интересна къща. Селски вид на къща. Както не знам вече дали казах, казвам се Георги. Никът ми в играта е XXDAR Devil 1999. Труден е и ще го оставя в описанието. Никът ми. Тук е работилница. По-скоро дърводелско ателие. Да, дърводелско ателие. Дърво. Си го реже там, си го прави на... Си го прави там. Си го върботва. Някакво голямо дърво, 200 годишен дъб. Пътче, хращенца. Помощта на новите връзки тук. Една печица, тук беседка. Така. Тук е барбекю. Водопад с градинка. Тук по този път стигаме до бъгналия са фар. Макар че няма смисъл на това да е фар да има. Не знам. Какво? Сигнализационна кола. Не знам къде съм влети тя кацата. Добре да е вънка са бъгна, пък тук машинката си е съвсем наред. Вау. Лагваме. Защото съм включил 1200 програми в момента. Но просто компютъра не знам какво става. И тук планинската хижа. Добре ли? Тук тия крака станаха, тия подпори станаха много странни. Не исках да стават така. Например, че дай заваля. Кому? Имам предвид, че не исках да стават точно така. Но обаче къщата се получи много добре. Планинска хижа, вила или там, както искате да наречете. Е нас повече на хижа, отколкото на вила. Е тук вратата, не съм забрала да своя врата. И тук вътре не е обзаведена, но това мисля, че не е проблем. Все пак Evilcrafterите казаха, че е по-важно външния дизайн, не вътрешния. И при аз така разбрах. Поне аз така разбрах. Ето тук ми е ник. Може да си го спрете на пауза да го видите. Нарочно го направих.
благодаря, пък Ливал сайт преди така е избирал, пак го е избрал Бойлича. Кокошката майка, така че. Дай тук блесняк. Бък. Интересен бък. И така. Това ще е от моята кандидатура. Гледайте бък.